Rudozem е малък град, закътан в полите на планината Родоп, славеща се със своята красива природа и древна история. Не напразно, именно в тази планина се е родила и е изпята космическата песен на България. Градът се намира на около 30 км от областния център Смолен, в чийто близост е един от най-големите зимни курорти Пампорово и на около толкова километра от най-близкия граничен пункт с Гърция край Златоград. Хората от Рудозем и региона се надяват, че границата и тук скоро ще се отвори, защото пътя през Елидже вече е готов от българска страна. Природните дадености, красивите планински гледки, съхранената и действена природа, разнообразните и защитени растителни животински видове превръщат този край в привлекателна територия за екотуризъм. Създадените 6 екопатеки и с историческите забележителности и биоразнообразието са ново предизвикателство за любителите на природата. Затова всеки според своя интерес може да направи своя избор. Екопатеката Циганско градище съдилището обхваща защитената територия Натура 2000. Тук се намират вековни букови гори, многобройни ята от редки видове птици, предизвикащи голям интерес сред орнитолозите. На неговата територия е и най-голямото находище в света на защитения вид Родопски крем. До средновековната крепост Козник от 14 век, служила за отбрана на Родопите, се стига по екопатека Кичи-Каяк-Козник. По време на турското робство крепостта е наречена Ерим-Папа от местното население, а от турците Кичи-Кая, означаващо Козя скала. В близост до нея се намира и древното римско светилище. По нея могат да се видят интересни скални образования, двамата братя и главата. Крепостта Козник е единственото място в Южните Родопи, откъдето може да се види гледка от 360 градуса. Приятна разходка през вековно-планинските ливади и действени гори, включваща почти всички растителни и животински видове, характерни за района, предлага 5-километровата екопатека от село Мочура. Атракцията тук за туристите са и запазените военни погранични съоръжения от недалечното минало, разделящи двете страни. На вишката е монтиран и далекоглед, с който могат да се наблюдават обширни територии в Северна Гърция и Южна България. Единствената и най-дълга екопатека между България и Гърция е хвойна Ставрополи. Тя е с дължина 180 км, от които 100 в България. Започва от чепеларското село Хвойна и завършва в гръцкото Паранести, като обхваща територията на 3 родопски общини. Към двата върха, Света Богородица и Свети Тодор, където могат да се видят останки от църква и параклис от средните векове, води екопатеката от село Равнината. От тези върхове се откриват красиви панорамни гледки и могат да се видят обсерваторията на връх Рожен и телевизионната кула на връх Снежанка в курорта Пампорово. На 1414 метра се издига връх Бабина Чука и оттук до язовир Пловдивци води друга 7-километрова екопатека село Пловдивци. По всички тези пътеки и чудни места в планината те посрещат чешми, направени от родопчани, както и беседки, пейки и множество кътчета за отдих. В една такава модерна база може да се развие и спортния риболов и има и богата възможност за избор. Джамията в село Чепинци е единствената в България с две минарета. Тя е с богат библиотечен фонд, с над 800 печатни издания и с 350 тома ръкописна литература, арабска калиграфия, поезия, история, музика. Тук се пази и най-стария Коран в България, наричан Златния Коран, който е с над 600 годишна история. Храмът Свети Георги Победоносец е построен през 1926 година в памет на загиналите във войните и боевете за освобождението на Родопите. Имената на падналите и до днес се пазят на паметната плоча, направена от Военното министерство. Град Рудозем е разположен по долината на река Арда на 700 км над морска височина.
Първото име, с което се споменава в турските документи, е от 1676 година и се нарича Палас. През 1934 година е преименуван в Рудозем. След 1945 година от малко селце Рудозем преживява голям икономически възход и става един от най-известните градове с рудодобивна и рудопреработваща промишленост. Наред с нея сега се развива и леката промишленост. Със своите предприятия за козметика Рубела и Вентони Козметик, козметичните продукти за лицето, тялото, косата вече са известни не само на пазарите в България, но и в Европа и Азия. Природните и исторически забележителности дават възможност за развитието на различен вид туризъм – екологичен, селски, културно-исторически, риболовен. За кратко време в Рудозем и района са построени 16 хотела и къщи за гости. Най-големият хотел в града е Рубис, който разполага с модерна леглова база. Комплексите Бахами и Венеция предлагат добри възможности за плуване в басейните през лято. Гостоприемните посрещат къщите за гости в региона, откъдето започват или завършват екопътеките. Празниците и тук са неизменна част от живота на хората. Най-популярният празник е Байрам. За Курбан Байрама основното ястие е курбанското месо и се приготвя със 7 вида растителни продукти, а на Шекер Байрам те посрещат с баклава, сладки и кафе с много захар. Последната събота и неделя на месец август е празника на Рудозем. Неизменно свързан през годините и запазил и днес традицията на Деня на миньора. За първи път през 2012 година е отворен пункта с Гърция и празникът е празнуван заедно с от хората от двете страни на границата. За ориентир на туристите вече е изграден в центъра на града туристически информационен център. Намирайки се в сърцето на Родопите, запазил традициите на дедите, разполагаш с необятни природни дадености, Рудозем е една нова възможност за преоткриване.